Декември е месец на големи събуждания, съдбовни избори и мощни духовни прозрения. Енергията е силна, кармична и насочена към вътрешно израстване. Ето най-важното, което те очаква. 9 декември. Марс прави квадрат с Сатурн. Спирачки, пречки, уроци по търпение. Не форсирай нищо днес. А Уран е ретрограден и в опозиция с Лилит. Бунтът срещу старото е неизбежно. Пробужда се твоята тъмна женска сила и тя не мълчи. 10 декември. Нептун става директен, а Меркурий е в опозиция с Уран. Връщане на вдъхновението, пробиви в интуицията, внезапни идеи, емоциите ще са мощни, затова не обещавай нищо под влияние на порив. 11 декември. Меркурий съвпад с Лилит. Тригон с Нептун влиза в Стрелец, а Венера прави квадрат в северния възел. Истината излиза с неудобни думи, инсайт, който те освобождава. В следващите седмици се учиш да мислиш по-мащабно, но може да има кармични моменти в любовта. 13 декември. Меркурий секстил с Плутон. Разговор, който трансформира всичко. Днес думите имат сила. 14 декември. Слънцето прави тригон с Хирон, а Марс квадрат с Нептун. Енергията лекува, но лесно може да се изтощиш. Внимавай с обещанията и илюзиите. 15 декември. Нептун прави тригон с Лилит, а Марс влиза в Козирог. Сенките ти дават сила, дълбока магия, а Марс в Козирог голяма амбиция, дисциплина и резултати. 17 декември. Слънцето прави квадрат с Сатурн. Те за зрялост, блъсък структура, но не избягвай от отговорности. 18 декември. Венера прави тригон с Хирон. Течение на любовта. Сърцето се отваря за нов шанс. 20 декември. Новолуние в Стрелец, а Лилит влиза в Стрелец. Нов път, нови вярвания, начало, което променя философията ти. Огнена, силна, магнетична трансформация. 21 декември. Слънце влиза в Козирог и няколко тежки квадрата. Слънцето сменя сезона и те призовава да пораснеш. Но денят носи изпитания. Слънце квадрат с Нептун – объркване. Меркурий квадрат с Северен възел – трудни новини. Венера квадрат с Сатурн – студ в любовта. А ретроградния Юпитер квадрат с Хирон ще има кармични преповтаряния на стари рани. 24 декември. Венера влиза в Козирог и прави квадрат с Нептун. Прагматични отношения, реални решения, но внимавай. Нептун създава мъгла в любовния радар. 28 декември. Меркурий тригон с Хирон. Думи, които лекуват. Израстване и прошка към останалите. 30 декември. Меркурий квадрат с Сатурн. Трудни разговори, но ще има забавления и яснота в структурите. 31 декември. Марс прави секстил със Северен възел. Годината завършва. Кармично действие. Решение, което променя посоката. Правилният път се отваря. Перфектно за новата година. Декември е месец наистина, зряло, духовни пробуждания. Използвай енергията мъдро, защото 2026 година започва с нова вибрация. Последвай ме, защото всяка седмица ще има постове с подробности.